Той е тих, спокоен и сигурен град за живеене. Място, в което хората са топли и гостоприемни. На по-малко от час от Черно море, на 3 часа по магистрала Тракия до столицата София, Ямбол определено има с какво да очарова посетителите си. Ямбол, това е нашият град. Ямбол, това е безопасност. Ремонтирани улици, нови кръстовища, велоалеи, допълнителни места за паркиране, нови обществени пространства, нови детски площадки. Облагородяването на инфраструктурата е един от приоритетите на община Ямбол. Имаме още много работа, но полагаме големи усилия и много желание във всичко, което правим. Ямбол, това са зелените паркове. Зелените площи в градовете създават уют и красота. Затова в Ямбол се обръща толкова внимание на озеленяването и създаването на нови паркови зони. Небетонираното корито на река Тунджа, което пресича града, превърнато в най-дългия линеен парк в България. Изоставеното опитно поле, пустеещо и рушащо се от десетилетия, се превърна в нова паркова зона. В местност Ормана също отново има живот. Игрища за различни спортове, фитнес уреди, кипареси допълват уюта в любимите на ямболии места за отдих. Ямбол, това е реката. В миналото бреговете на Тунджа са ограждали от 3 страни града и са го защитавали от набезите на завоевателите. А сега тя дарява хората със своята красота. На бетонираното корито са изградени 3 речни кея. В града вече има водни атракциони. Водната архитектура е още по-красива, благодарение на светещи аериращи фонтани, които внасят повече кислород във водата. Гребният канал също бе превърнат в паркова зона, почистена и облагородена. Ямбол, това е семейството. За да функционира което и да е общество, който и да е град, в него трябва да има хора, които да го развиват и придвижват напред. Затова общината провежда политика в подкрепа на всички възрасти. От 2023 година е в сила наредба за стимулиране на нови млади семейства, които да изберат Ямбол за свой дом. Общината подпомага финансово и процедури инвитро, изплаща финансова помощ за стимулирането на раждането и отглеждането на деца в Ямбол. Ямбол, това е здраве. През последните 5 години са положени сериозни усилия за модернизирането и изграждането на спортни обекти в Ямбол. Благодарение на това с близо 90% се увеличиха децата и младежите, ангажирани активно в спортните клубове. На градския стадион в Ямбол е една от най-модерните лекоатлетически писти в България. Основно ремонтиран беше общинският плувен басейн в езикова гимназия Васил Карагьозов. Продължава изграждането на комбинирани спортни площадки и фитнес площадки на открито, като изградените през последните години са над 30. Ямбол, това са музите. Ямбол се гордее и със своите творци, оставили траен отпечатък в българското и световно културно наследство. Градът е първа сцена за Невена Коканова, чието име днес носи драматичният ни театър. Ямбол е и домакин на куклено-театралния фестивал на името на Михаил Лакатник. Камерният оркестър Дианополис е душата на нашия град. Ямбол е родно място на Жорж Папазов и на много други талантливи художници, на Атанас Радев, Джон Попов. Младежите на нашия град имат нов дом. Напълно обновени са художествената галерия, регионалния исторически музей, музеят на бойната слава. Ямбол, това е фестивал. Няма друго място по света, където ще видите стотици танцуващи коледари, събрани на едно. Това се случва само в Ямбол по Коледа, по време на ежегодния фестивал Ямболски коледарски буенек. А наближават ли сирни заговезни, тук задрънчават хлопките на хиляди кукери, сурвакари, бабугери, джамалари от цяла България и чужбина. Кукерландия е единственият в страната ежегоден празник на маскарадните игри, провеждан в България без прекъсване вече 25 години. Ямбол, това е българската гордост. Ямболската крепост е първата в България, която оказва дълга и ожесточена съпротива на настъпващите османски орди. Днес тя се превърна в туристическа атракция и място за изложби и исторически турове. Ямбол е и градът на българското знаме. Малко българи знаят, че дължат създаването на този национален символ на двама ямболци – Иван и Стилияна Параскевови. Ето защо над Ямбол се развява националният трикольор на 55-метрова височина.
Ямбол помни своята история. Поглеждайки към бъдещето, ние пазим наследството на поколенията преди нас. Не рушим, а възстановяваме и създаваме нови паметници. Защото Ямбол, това сме ние. Всеки един, който прави животът в града ни по-добър, всеки, който живее, работи, учи и се чувства щастлив в родния си град. Ямбол е град с бъдеще, който ще продължи да се развива. А тук всеки може да открие своето щастие. Честит празник!